Десета глава. Не мога да повярвам, че ще излизаш с онзи Джейк. Натали неодобрително завъртя очи. Снощи ти се стори много сладък, припомни и Медисън. Да, но си мислех, че е свободен, веднага отвърна Натали. Свободен и сладък е едно. Но заед и сладък, съвсем друга работа. Кой казва, че е заед? О, хайде бе, момиче! Възкликна Натали. Ти видя ли как подбра онази блондинка с нощи? Беше си паднал по нея. Яко си беше паднал. Явно не чак толкова яко, троснато отвърна Медисън. Както и да е, нали точно ти ми разправяше, че трябва да изляза и да се позабавлявам? Да избие от главата си онзи идиот Дейвид. Да, ама не да скачаш от един идиот на друг, отвърна Натали. Много зле би се получило. Просто двамата ще излезем на ресторант, търпеливо и обясни Медисън. Няма да се местя да живея при него я. Слава тебе, господи! Не ми излизай с разни религиозни думички. Ако Джейк се окаже като братчето си. Аз си мислех, че харесваш брат му, ти ме завлече от тях на вечеря с нощи. Беше само защото с Джими работим заедно. Както и да е, ще изляза с него. Голяма работа, една среща. Натали вдигна отчаяно ръце. Добре де, добре. Само се опитвам да проявя загриженост. Как мина обедът ти с Лутер? Широка усмивка цъфна върху красивото лице на Натали. Такъв е здравеняк, да знаеш. Харесваш го, а? Това е меко казано, моето момиче. Той е огромен и адски секси. Кара ме да се чувствам защитена. Сега е мой ред да размахам предупредително пръст пред очите ти. Не забравяй, че и ти също току-що приключи с поредната скапана връзка. Дензел, помниш ли? Така че не се увличай. Натали се закикоти. Такъв майтап е всичко това. Рече тя. Чувствам се, все едно сме в колежа, разположили сме се в стаята и си говорим за момчета. Искам да кажа, не сме ли малко старички за такива глупости? Да, усмихнато се съгласи Медисън. Някой ден, в бъдеще, продължи Натали, ми се иска да съм омъжена и да имам две хлапета, да живея в хубава малка къщичка край морето, да имам страхотен съпруг, който се прибира у дома всяка вечер по едно и също време. И да гледам опра звезда по телевизията. Звезда опра Уинфри, известната мнокожа ТВ водеща. Б. П. Р. Мечтай си, Нат, рече Медисън. Няма да изтраеш, ще ти липсва лудницата. Та ти обичаш работата си. Вярно. Но искам да правя нещо повече от това да отразявам новините от шоу-бизнеса. Толкова ми писна да плямпам за Салита. Търнър. Да, тя беше голяма телевизионна звезда и изглеждаше страхотно, особено ако си падаш по силикон. Но взеха, че я убиха и сега аз съм длъжна да я възхвалявам до небесата по цял ден. Като че ли вече не казахме достатъчно. Искам да предавам истински новини, не сензационни убийства. Разбирам те, каза Медисън. Но нали си спомняш, че Сали не е била убита по своя вина? Да, знам, голяма трагедия. Истината е, че всичко това ме връща към много болезнени моменти. Медисън кимна с разбиране, като си спомни онази нощ в колежа, когато Натали беше нападната и изнасилена от някакъв мъж, който в последствие се оказа сериен убиец. Хванаха го, но на Натали и трябваше цяла година, за да се съвземе и да спре да трепери. Какво ще облечеш тази вечер? Попита я Натали, за да смени темата колкото може по-бързо. Нещо по-секси, надявам се. Не нося секси дрехи, с сериозно лице и отвърна Медисън. Знаеш ли какво наистина би ти отивало? С каква блестяща идея ще ми излезеш пък сега? Използвай го така, както мъжете обикновено използват нас. Сложи няколко презерватива в чантата и поне за една нощ се отдай на необуздан секс. Какви ми ги говориш? Мъжете винаги така правят. Според личното ми мнение ти определено имаш нужда от една сексуална нощ, която да прочисти малко мозъка ти. Нещо като чукане за отмъщение. Отмъщение за какво? Попита я Медисън. Заради това как се отнасяше Дейвид с теб. Той правеше това, което му харесва. Освен това не си падам по връзки за една нощ. Ами започни да си падаш. И в никакъв случай да не си облякла едно от онези удобни практични тоалетчета. Каква рокля само имам за теб? И рокли не нося, опита се да се възпротиви Медисън. Натали обаче изобщо не я слушаше. Червена, късичка, много секси. Пазех ти я за рождения ден, но след като така и така си тук, просто е чудна.
А, да, и трябва непременно да си пуснеш косата. Защо се опитваш да ме преобразиш в нещо, което не съм? Отчаяно я попита Медисън. Приеми тази вечер като едно приключение. Какво можеш да загубиш? Малко по-късно и Кол, и Натали бяха седнали наоколо и наблюдаваха как Медисън се подготвя за срещата. Тя се опита да се възпротиви, но накрая прие съветите им, заливайки се от смях. Кол беше истински магиосник с четката за грим, изрисува очите и устните й, после се отдръпна, за да се полюбува на произведението си. Кевин около наряпа да яде. Победоносно извика той. Ето ви е преобразената Медисън. Възбудено крещеше Натали. Приличаш на една от ония секретарки с кокче и очила. Не носи очила. Нали разбираш какво искам да кажа? Сваляш очилата, пускаш косата и воло, ставаш Шерон Стоун. Поне да бях руса, Натали. Освен това се чувствам абсурдно в тази рокля. Но изглеждаш страхотно, моето момиче. Кол и подаде пакет презервативи. Не, мерси. Медисън ги бутна обратно в ръцете му. Просто за всеки случай, заувещава я Натали. Може Джейк да те заведе на танци и както си потънала в обятията му, идва онзи лут миг, от който връщане няма. Ако стане така, ще се проклинаш, че не си ги взела. Защото нали знаеш девиза, в никакъв случай без презерватив. Сега наистина се чувствам, все едно сме в колежа, засмя се Медисън. Вие двамата сте невероятни. Да бе, много сме забавни, нали? И Натали поривисто прегърна брат си. Време е да свикнеш вече с нас, защото тръгваме на турне с теб от утре. А какви са твоите планове за тази вечер, Кол? Попита Медисън. Имам една страхотна среща. С кого? Попита Натали. С твоя любимец, отвърна Кол, господин Магната. Ох, божичко! Изстена Натали. Не можеш ли да разбереш, че тези влиятелни типове само искат да използват разни младоци като теб, а после да ги захвърлят като носна кърпичка? Те са даже по-гадни от женкарите, които свалят мадамите наред. Ще ми се да те запозная с него. Той е свестен тип. Свестен тип, дрън-дрън. Изсумтя Натали. Някакъв милиардер, някакъв кабалеро с обратна резба, който ще ти го изкара през носа един ден. Стига с твоите предразсъдъци. С присвити очи я погледна Кол. Явно предпочиташ да ме видиш задумен с някой приятен, скучен счетоводител. Не ме интересува какво ще правиш. Начинът ти на живот не ме безпокои. Лъшкиня. Всъщност искаш да не бях обратен? Вие двамата може ли да спрете скъвгите? Рече Медисън и сложи ръце на хълбуците си, вече и се щеше да не се е съгласявала за срещата тази вечер Джейк. Твърде късно обаче. На вратата се позвани и Кол и Натали едновременно я избутаха да отвори. Нямаше вече място за отстъпление. 11-та глава. Ти пък защо си в такова лошо настроение? Раздразнено попита Фреди. Не съм, отвърна Даяна, макар наистина да беше. И къде ходи тази сутрин? Добави той, ядосен, че тя не бе покрай него, за да се погрижи за удобствата му. Какво те интересува? Каза Даяна с пламнало лице. Аз не те питах къде си ходил с нощи. Той й хвърли предупреждаващ поглед. Не дай ми свива номерца, Даяна. Защо всъщност излезе? Не спираше тя, твърдо решена да не се плаши този път. Знаеш, че не обичам да оставам сама в къщата. Не беше сама. Около теб щъкаха поне десетина сервитьори. О, моля те! Имаш ли изобщо представа колко ми струват тези твои партита? Като че ли ти пука, ядосено отвърна Даяна. Всичко това минава за разход и намалява данъците. Тя влезе в кухнята и си наля чаша кафе. Трудно и беше да преживее първоначалния шок след новината за годежа на Макс. Много неподходящ момент бе избрала и въпреки това не можеше да спре да мисли за него. Фреди я последва в кухнята. Тя го изгледа дръзко в очите. Какво смяташ да правиш за Макс? Попита. Прекъсвам всички връзки с него в момента, в който това стане възможно, отговори Фреди, непоклатим, както винаги. Ще изкупя неговия дял в компанията. Не можеш да го направиш. Той ти е съдружник, рече тя, напомняйки му нещо, което мъжът ти много добре знаеше. Вярно. Обаче аз имам 51%, а той 49. Просто го отпиши. Може да се окаже погрешен ход. Колко пъти съм ти казвал да не ми се месиш в бизнеса?
Толкова обидно се държиш с мен, каза тя и лицето й отново пламна. Кой беше винаги до дясното ти рамо, когато изграждаше компанията? Кой присъстваше на вечерите с тъпите филмови звезди и се чудеше как да ги превъзнася само за да се съгласят да подпишат договор с теб? Помагала съм ти на всяка крачка, така че да не си посмял да го забравиш. Какво, по дяволите, ти става днес? Попита той, повишавайки тон. Тя отпи голяма глътка от кафето и даде волена на събралия се гняв. Кога за последен път си ме докосвал, Фреди? О, господи! Изстена той. Не започвай пак с това. Не ти пука, нали? Разбира се, че ми пука. Не, Фреди, ти така или иначе никога не си си падал по секса, а през последните няколко години. Тя замлъкна. Стига с тези глупости, грубо я прекъсна Фреди. Чакат ме много по-важни задачи. Ядът и на събралите се удая на емоции обаче продължиха да извират като лава от събуден вулкан. Искам мъж, който истински да ме обича, избухна тя. И денем, и нощем. В реакцията на Фреди нямаше и грам емоция. Какво искаш, развод ли? Студено попита той. Тя тръсна глава, уплашена да му каже да. Аз не знам, заекна. Вземи се в ръце, Даяна. С тези думи той напусна кухнята. Тя го последва към библиотеката. Ти знаеш ли, че Макс се е сгодил? Сега пък какви ги дрънкаш? Сгодил се е. За манекенката, която му върза тенекия с нощи ли? Не, за някаква жена на име Кристин и представа нямам коя е. Откъде разбра? Макс се обади по телефона тази сутрин. О, така ли? За да се извини без съмнение. Умиращ от желание да си възвърне благоволението ми. Просто ми каза, че се е сгодил. Защо не го обяви тук с нощи? Като че ли нямаше много възможност да го направи, след като ти Ариел така се нахвърлихте върху него. Нямам намерение да се повтарям, Даяна, стой далеч от бизнеса ми. Тя го изгледа свирепо. Щом така искаш. А, и между другото, ако аз наистина реша да поискам развод, Фреди, как би се чувствал ти? Той я изгледа, смаян, че подобна решителна стъпка дори е минала през ума й. Не дай и да си помисляш за това. Двамата сме си съвсем добре заедно. Всички го знаят. Тя с бързи крачки напусна стаята. Фреди тръсна глава. Какво, по дяволите, и е станало? Явно рано я е хванала критическата. Божичко, бедната Даяна, не разбира ли какъв късмет е изкарала? В крайна сметка е съпруга на един от най-важните мъже в града. 12-та глава. Макс обикаляше из къщата, имаше доста време до идването на Кристин. Не искаше да го губи, затова се обади на Хао и да види къде е той. Отговори телефонният секретар. Макс остави името си, а после реши да поплува в разкошния си басейн и може би след това да се погрижи и за тена си. Поне да взема малко слънчице, помисли си той и мрачно осъзна, че няма какво друго да прави. Утре ще говори открито с Фреди, в никакъв случай нямаше намерение да се занимава с този проблем днес. Толкова добре познаваше Фреди. Всъщност, познаваше го по-добре от всички останали, което, беше наясно с това, не означаваше Бог знае какво, тъй като никой не познаваше Фреди истински. Той си оставаше една загадка, невъзможно беше човек да му стане близък приятел. Не си падаше по спортни игри, покер, коне или жени. Работата беше единствената му стихия. Макс излезе пред къщата, съблече ризата и панталоните си и се отпусна в един шезлонг. Чувстваше се съвсем доволен в белите си боксери Калвин, които подчертаваха значителните му природни дадености. Като се изтегна, мислите му се отклониха отново към Инга Круеле, жената, която му върза тенекия предишната вечер. Кучка такава, нищо, че е манекенка. Беше го изпързаляла, за да излезе на среща с Хауи Пауърс, когато забърсала на някакъв коктейл. Как може да са толкова тъпи тези момичета? Хауи му беше приятел, но всички знаеха, че е пълен идиот, разглезено богаташко синче, което разчита единствено на парите на баща си. Да, Инга наистина издуха шансовете си. Сега Макс в никакъв случай не би и помогнал с така наречената и филмова кариера, да отива да си търси друг импресарио. Като се понапече, той скочи в басейна и поплува и, както винаги, се преумори. Никога не вършеше нещата наполовина, винаги трябваше да се прояви над останалите, вероятно защото когато беше малък, баща му го пребиваше от бой, ако не е най-добрият във всичко, с което се захване. След като поплува, реши, че е гладен. Един обед в Айви не му звучеше лошо.
Единственият проблем беше, че по принцип не обичаше да се храни сам, щеше да изглежда като неудачник. Може би да даде на Инга последен шанс? Не, реши накрая. Да си го начука. Никой не може да си позволи да зареже Макс Стил и да се размине лесно с това. Естествено имаше дълъг списък с момичета, на които можеше да се обади, но нещо не беше в настроение да поддържа разговор, пък и мнозинството от тях говореха само за безценните си кариери. Актриси? До гуша му бе дошло от тях. Колко хубаво би била Кристин да влезе в живота му. Естествена красавица без амбиции. И никакви други клиенти, освен самия Макс. Той между другото си помисли колко на седмица ще му струва тя. Хе-ме-ме. Вероятно няма да е от ефтините. Но какво му пука? Притежаваше половината от тя и каквото и да стане между него и Фреди, пак ще получи дебела пачка. Вместо да обядва, реши да се отбие в джама джус и да пие от тамошните прехвалени здравословни напитки. Метна се на Мазерати и той потегли. Слънцето грееше, нещата никак не бяха зле и още утре щеше да се сдобри с Фреди. Докато караше по Сан Винсенте, Макс се замисли за Даяна Леон и за това колко странна е тази история, дето тя тръгна да го сваля. Ако Фреди някога разбере, направо ще умре от задушаване. В зависимост от това, което ще стане между него и Фреди, той си помисли дали все пак не би било добре да завърти връзка с Даяна, просто да я задържи като съюзник. Не, прекалено възрастна е. Не можеше да си спомни от кога не беше спал с жена, надхвърлила 30-те. Има ли изобщо такива фелеи? Той поне не ги бе забелязвал. Паркира в подземния гараж под бара с натуралните напитки, заключи колата и тръгна през подобната на тунел постройка. Дай ми шибаните си мандизи, копеле гадно. О, господи! Преди да успее да се завърти, усети как в гърба му се опира пистолет. О, господи! И сваляй той амазен Ролекс, че ще ти отнеса шибаната тиква. 13-та глава. Ван Морисън пееше, казвал ли съм ти скоро, че те обичам? На Кристини се доплака, докато слушаше романтичния текст на песента. Винаги когато си тръгваше от Чери, изпадаше в подобно емоционално състояние. Докторът, който наглеждаше Чери няколко пъти седмично, неотдавна и беше казал, че би трябвало да се съгласи да изключи животоподдържащия апарат, но тя нямаше сили да го стори. Докато сестра и все още можеше да диша, винаги съществуваше и най-малката възможност да стане чудо. Беше убедена, че това е нереално. Дълбоко в себе си знаеше, че скъпата и сестра вече е мъртва. Вълнуващите думи я обгръщаха като нежен вуал, докато караше с бясна скорост по магистралата. Дали е добре да каже на Макс за Чери? Това беше въпросът. Може би ако знае, няма вече да я иска. Голяма работа? Тя вече имаше нова линия на поведение, истината преди всичко. Ако беше казала истината на Джейк, сега нямаше да е толкова нещастна. И какво всъщност си е наумил Макс? Нетърпелива беше да разбере. Първо трябваше да се прибере до дома, да се преоблече и да звънне на Дарлин по телефона. Дарлин сигурно вече е побесняла, задето не е отговорила на оставеното предишната вечер нейно съобщение. Но какво я интересува? Стига вече се е притеснявала за това какво мислят другите. Апартаментът ти беше приятно прохладен и уютен. Оставила беше климатика да работи на най-висока степен, защото бе един от онези горещи дни в Елей, за които старите познавачи казваха, че сочили близко земетресение. Никога не бе преживявала земетресение, тъй като пристигна в Елей след големия трус от 1994 година. Струваше и се невъзможно да е толкова лошо, колкото разправяха хората, но въпреки това си бе подредила специален шкаф с провизии в случай на земетресение, пълен с консерви, бутилки вода и фенери. Ако се случи още един сериозен трус, ще се качи в колата и ще кара право към болницата на Чери. Притесняваше се, че там вероятно няма да се погрижат много добре за сестра и в такава ситуация. Затова и ходеше да я посещава всяка седмица, носеше на сестрите подаръчета и сладкиши, за да е сигурна, че ще й обръщат повече внимание. Първото, което направи още при влизането си, беше да провери телефонния секретар, за да види дали Джейк се е обаждал. Не че очакваше обаждане от него, разбира се, а и ако трябваше да е съвсем искрена, не се вълнуваше особено дали изобщо някога ще чуе гласа му отново. Тогава защо сърцето и тъй лудо запрепуска, докато приближаваше машината? Защо толкова силно искаше червената лампичка, сочеща, че има нови съобщения, да свети? Червената лампичка наистина светеше.
Едно просветване. Значи едно обаждане. Вероятно беше Дарлин, за да разбере защо не й се е обадила за мистер Десето Римско. Натисна копчето. Кристин, чу се приглушен глас, не беше Джейк. Защо не се появи с нощи? Не обичам така да ме пренебрегват. И за двама ни не е добро решение. Тази вечер. 8. Краят на Кея Санта Моника. Ще ти платя двойно. Чакам те. Беше шокирана. Откъде мистър Десето Римско е взел домашния и номер? Дали Дарлин му го е дала? Това беше абсолютно скандално. Побесняла, Кристин вдигна телефона, за да се оплаче на Дарлин, но икономът я информира, че е излязла. Кристин помоли да й предадат веднага да се свърже с нея и затвори, все така ядосана. Това, че мистър Десето Римско притежава домашния и телефон, я караше да се чувства напълно уязвима и някак притеснена. Като има номер и, значи, че е само на крачка да открие и адреса. Тя потрепери при тази мисъл. Може би Макс беше избрал най-подходящия момент да се появи. Ако живее с него, поне ще бъде защитена. Колкото повече мислеше, толкова по-ясно и ставаше, че това е най-разумната стъпка. Кристин забърза към гардероба, облече се в простичка жълта лятна рокля и обу сандали с високи токчета. После се гримира и потегли, за да скрепи сделката с Макс. 14 глава. Докато караше пикапа си на път към дома на Медисън, на Джейк страхотно му се искаше да се обади на Кристин. Беше пинал няколко чашки на сватбата на баща си и имаше достатъчно време да попремисли някои неща. Защо самият той не бе поискал да знае какво става? Ето на този въпрос не можеше да си отговори. И какво изобщо правеше Кристин в леглото с него? Не е като да го бе карала да й плаща. Тогава какъв е мотивът ти? И колко време си мислеше тя да крие професията си от него? Той сериозно смяташе, че двамата много си пасват, затова като чу гласа на онази жена от телефонния секретар, остана буквално като поразен. Що се отнася до Кристин, тя не направи абсолютно нищо, за да се защити. Божичко, сигурно си е помислила, че той е просто един наивен глупак. Сега беше потиснат и малко пиян. Съжаляваше, че е поканил Медисън на вечеря. Тя бе хубава жена, но не беше Кристин. Дали човек може така просто да спре да харесва някоя само защото тя се е оказала от занаята? Но как мога да харесвам жена, която дори не познавам? Мрачно се питаше той. Беше я виждал 3 пъти и се влюби в нея души. Това ако не е тъпо. Паркира пикапа си пред къщата на Натали, излезе и бавно закрачи към вратата. Джимми му беше резервирал маса в Палм. Заведи я там, поръчай пържола и омар, напия, изчука я и забрави за Кристин, беше казал брат му. Ти само за това ли мислиш, като стане дума за жени? За чукане? Ако ти беше женен за Бъни, и ти само за това щеше да мислиш. Направо ми досажда до смърт. Винаги е била такава. Знаеше го още преди да се ожениш за нея. Исках да ти кажа нещо, довери му се Джимми. Ти знаеш, че се срещам и с други жени, нали? Джейк нямаше никакво желание да слуша за сексуалните приключения на Джимми. Време за изповед ли дойде? Рязко го бе попитал той. Не искам да слушам такива неща. Аз съм ти брат, възмутено каза Джимми. Ако не мога да кажа на теб, на кого тогава да се доверя? На татко, той е Дон Жуанът в семейството. Но поне се жени за завоеванията си. Джейк не искаше да слуша повече за извънбрачните забежки на брат си. Бъни може наистина да беше досадница, но не му се струваше честно Джимми да използва това обстоятелство като извинение за изневерите си. Звънна на вратата на къщата. Появи се Кол. Здрасти, приятел, рече той. Как мина сватбата? Както се и очакваше, отвърна Джейк и влезе в мъничкия дом. Баща ми е на 62, булката му е на 20. Това като че ли обяснява цялата картина. Мама ли ще й викаш? Пошегува се Кол, докато го водеше към хола. Изобщо никак няма да я наричам и точка, сухо отвърна Джейк. Отидох на сватбата, изпълних задълженията си за тази година. Погаждате ли се с баща ти? Медисън тук ли е? Попита Джейк, който се чувстваше доста неудобно от неспирните въпроси на Кол. Да, сега ще я повикам. Ей, Мади! Извика Кол. Принцът с дръгливата кранта пристигна. Много смешно. Коментира Джейк. Може ли да ми донесеш малко вода? Разбира се. Кол излезе от стаята и след секунди се появи отново с бутилка Евиан, която му подаде. Мерси, каза Джейк и здраво отпи от бутилката.
След няколко минути влезе Медисън. Джейк отначало не можа да повярва на очите си. И преди знаеше, че е привлекателна жена, но не беше забелязал, че е толкова поразително красива и какво невероятно тяло има. Край овалното лице красиво падаха гъсти тъмни кичури, които досега бе виждал единствено прибрани в стегната опашка. Съблазнителните устни бяха дискретно очертани с кафеникаво златисто червило, което беше в тон с леките сенки над прекрасните очи. Беше облякла червена рокля, която направо му взе ума, с дълбоко деколте, късичка, стънички през рамки. Изглеждаше зашеметяващо. Здрасти! Поздрави го тя, без да осъзнава какво огромно впечатление му е направила току-що. Той се бе отбил в хотела след сватбата и бе свалил единствения си официален костюм, за да облече отново кафявите памучни панталони и дънковата риза, без вратовръзка. Чувствам се доста зле облечен, изламоти в отговор и после се сети, че бе казал почти същото и на Кристин при първата им среща. Да ида ли да се преоблека? Попита Медисън. Имам усещането, все едно съм гола. Изглеждаш невероятно, и ако се чувстваш удобно така. Не, засмя се тя. Определено не се чувствам удобно. Това беше идея на Кол и Натали. Бяха в някакво творческо настроение и аз им се вързах. Имаш ли нещо против, ако отида да се преоблека? Както ще ти бъде приятно. Тя се усмихна. Ако се преоблека, ще ми бъде по-приятно. 2 часа по-късно двамата бяха потънали в задълбочен разговор. Медисън беше облякла свободен пуловер, черни джинси и най-обикновено сако. Но беше оставила косата си пусната и не свали грима. Мъжете се извръщаха след нея. Беше поразителна жена. Джейк се чувстваше чудесно, защото с нея можеше да говори за неща, за които с повечето жени не можеше. Беше остроумна и просветена по много въпроси, но въпреки това за нищо не се произнасяше крайно, така че нейното мнение да е единственото валидно. Слушаше го внимателно, когато той говореше, а гърлестият и смях много му харесваше. Вече бяха обсъдили политиката, религията, състоянието на филмовата индустрия, издателския бизнес, порнографията по интернет и подхванаха любимия му предмет – фотографията. Медисън беше изключително приятен събеседник. Откъде си родом? Попита я той и отхапа парче от пържолата, по-вкусна не беше опитвал в живота си. 100% нюйоркчанка, отвърна тя. Родителите ми още живеят там. А, всъщност не е така, нали се преместиха в Кънектикът? Какво работи баща ти? Тя помълча известно време. Ами занимава се с различни стоки. Стоки, повтори Джейк, на стоковата борса ли? Нещо такова. Не го разбирам това с борсата, каза Джейк. За мен е нещо като легален хазарт. Бил ли си някога в Вегас? Не. И не искам да ходя. По дяволите. С нисък, съблазнителен смях отвърна Медисън. Значи край на моя план да те заведа там за един дълъг, лут любовен уикенд. Джейк се изправи сепнато. Само се шегувам, с невероятна усмивка отвърна тя. Той беше доста объркан, в действителност, при почти всички други обстоятелства тази жена щеше да му се стори напълно неустойма. Но трябваше да бъде до край честен към себе си и да признае, че все още мислите му са заети с Кристин. Цяла вечер се бе чудил какво ли прави тя и дали мисли за него. Защо не ми разправиш за нея? Попита Медисън и се приведе към него, очите й блестяха от неподправен интерес. Аз съм отличен слушател. Всъщност това е част от професията ми. За коя да ти разправя? Слушай, делово започна тя, преди 3 месеца се разделих с гаджето си. Или по-точно той се раздели с мен. Така че повярвай ми, знам, че е нужно време, за да преживее човек такова нещо. Аз вече почти успях, но ти явно едва сега тръгваш по този път. Отначало си помисли да отрича всичко, а после си каза, защо да не съм честен с нея. Тя е твърде умна и твърде добра, за да заслужава фалшиво отношение. Затова започна да й разказва историята си, докато тя внимателно го слушаше, вмятайки от време на време по някой подходящ коментар. Това е. С тези думи той завърши тъжната приказка. И като пълен идиот взех, че се доверих на смахнатия си брат, който раздрънка това на всички, които бяха на сватбата на баща ми. Сега се чувствам като най-големия глупак на света. Не е нужно, успокои го тя и поклати глава. Реакцията ти е съвсем разбираема. Чувстваш се притеснен и предаден. Точно, ама точно така.
Развълнувано рече той. Хей, ти да не си била психоаналитичка. Не, но пиша статии, така че познавам хората. Баща ми ме научи как да анализирам ситуациите и да преценявам играчите. Той е много умен човек. В такъв случай, каква трябва да е следващата ми стъпка? Обаждаш и се по телефона, извиняваш се, задето си избягал като оплашено зайче, и уреждаш среща за обед на неутрална територия. Сигурна ли си? Да. Трябва да й дадеш възможност да обясни защо не ти е казала. Добре, успокоен, отвърна той. С нетърпение чакам да видя какви ще бъдат думите й. И запомни, строго рече Медисън, никакви обвинения. Просто я изслушай. Ще го направя, каза той, докато довършваше пържолата си. Няма да съжаляваш, продължи тя, след което хвърли поглед към часовника си. А сега имаш ли нещо против да си тръгваме? Искам да хвана новините в 10, да видя дали има нещо ново около убийството на Сали. Никакъв проблем, каза той и поиска сметката. После й отправи дълъг и сериозен поглед. Знаеш ли, ако беше по друго време, на друго място? Знам, меко отвърна тя. Не е нужно да продължаваш. Ще се съберем пак, когато и двамата се почувстваме по-малко уязвими. Какво ще кажеш? Той се усмихна широко. Ти си страхотна жена. Тя отвърна на усмивката му. И ти си страхотен. Така че давай да се махаме от тук. 15-та глава. Тъй като капитан Марш настояваше във връзка с убийството на Салита. Търнър да има арестуван за подозрян до 24 часа, следователят Тучи знаеше, че доста ще трябва да се потруди през останалата част от деня. Това, че Боби Скордж беше извикал адвоката си и отказваше да разговаря с тях, бе възбудило подозренията му. Ако Боби няма какво да крие, тогава защо не дава да го разпитват, чудеше се той. И защо не иска все пак да научи подробностите около жестокото убийство на жена си? След срещата им с капитан Маршли реши, че трябва да се качи на следващия самолет за Вегас, за да може подробно да проучи всяка стъпка на Боби Скордж от миналия ден насам. Докато Ли пое нещата във Вегас, Тучи разпита Еди Стоунър, бившия съпруг на Сали. Добрата новина беше, че адвокатът на Еди не беше дошъл, за да го измъкне под гаранция. Лошата бе, че Еди беше в свирепо настроение. За какво, по дяволите, ме арестуват? Питаше Еди с кървя Сали, изпъкнали от бяс очи, едва сдържайки се на масата за разпит. Неплатени глоби за паркиране, отвърна Тучи и си дръпна един стол. Доста си посъбрал. И къде, на майната си, е адвокатът ми? Ти вече използва полагащото ти се телефонно обаждане, Еди. Ами тогава, раздразнено продължи Еди, искам да се обадя пак, мамка му. Знаеш правилата, само едно обаждане. Това е пълен абсурд, озъби се Еди. Ще се оплача в шибания синдикат за тия номера. Какъв синдикат? Гилдията на киноактьорите, ето какъв. Те няма да позволят така да се отнасят с членовете им. Къде си бил с нощи, Еди? Искам да присъства адвокат, преди да съм отговорил, на какъвто и да е въпрос. Защо? Имаш нещо да криеш ли? Искам една цигара. Разбира се, Еди. Ей, сега ще ти донеса. Тучи стана и излезе от стаята. Виждаше, че Еди е просто една нервозна отрепка и че само цигарата не би го оправила, съвсем явно беше пристрастен към нещо по-силничко от никотина и вече страшно, му се искаше да се снабди от някъде с поредната доза. Тучи измоли една цигара от униформения на рецепцията и се върна в стаята за разпит. Ето. Мерси, отвърна Еди, сграбчи нетърпеливо цигарата и я запали. Тучи използва момента, за да го огледа хубавичко. Еди имаше привлекателна външност, която обаче издаваше доста пороци. Макар само 30 годишен, той беше с огромни торбички под очите, дългата му руса коса се спускаше като мръсна грива по раменете, очите му бяха сини и безизразни, а физиономията му като цяло бе доста нагла. Облечен беше в стара тениска с надпис Nike, джинси, които отдавна си бяха изпели песента и оръфани маратонки. «Ще ми се да те пусна да си ходиш още днес», каза Тучи. Така че дай да улесним работата на всички, кажи ми къде си бил с нощи. Чакай да те питам нещо, каза Еди здраво опъна от цигарата. Защо толкова ви интересува къде съм бил с нощи? Довлекли сте ме тук заради неплатени глоби, мамка му, не заради убийство. Тучи го изгледа внимателно. От последната забележка човек би могъл да си извади заключение, че той не знае още за убийството на Салита. Търнър.
Или пък много добре играе. Защо не искаш да ми кажеш? Попита следователят. Щото не обичам да ме измъкват от леглото посред нощ. Вие, пичове, сте невероятно нахални. Такава ни е работата. Да бе, но когато аз си върша своята шибана работа, не ходя да измъквам хората посред нощ по бели гащи. Знаеш ли, изведнъж каза Тучи, като се изключи цялата тази малка неразбория, ти си много добър актьор. Виждал съм те в няколко филма. Срамота е, че не ти е излязъл късмета да участваш в някой голям хит. Срамота, как да не е срамота, мамка им? Разпени се Еди. Гледам ги тия идиоти, дето участват в касовите филми, и си викам, защо, по дяволите, не съм аз там? Жан-Клод Ван Дам, какво, по дяволите, има пък той, дето аз го нямам? По-готин съм и определено съм по-добър актьор. Прав си, Еди, съгласи се Тучи. Освен това си и американец. Да бе, да. Добре, тогава да ти кажа какво смятам да направя, Еди. Тъй като адвокатът ти не е отговорил досега, ще ти позволя да се обадиш на още един номер, ако ми кажеш къде си бил снощи. Еди прокара ръка през дългата си коса. Чакай да помисля, започна той. Забрах две мацки в един бар на Сънсет. Отидохме в техния апартамент към полунощ, тримата си направихме здрав купон. Трябва да съм се прибрал около три. Кои бяха момичетата? Еди сухо се засмя. Да не мислиш, че съм ги питал как се казват. Искаш да кажеш, че си прекарал нощта с две жени и даже не знаеш кои са? Попита го Тучи, макар да чувстваше, че звучи като някакъв стар досадник. Тук е Холивуд, човече, навсякъде бъка от гаджета. На кого му пука как се казват? Опитай да си спомниш, Еди. Ей, ти не ме слушаш бе, раздразнено каза Еди. Не знам кои бяха. Забърсах ги в един бар. На тях им се чукаше, и на мен ми се чукаше. Всички се позабавлявахме. Помниш ли в кой бар ги намери? Преди това бях във Viper Room. Като че ли беше едно заведение, дето се казва Босът. Босът има ли портиер? Имат там някакъв бияч. Той дали ще знае кои са момичетата? Ей, мой човек, той не гледа, за да запомня хората. Гледа само да му бутнеш един плъст бъкшиш. Окей, Еди. Сега мога ли да се обадя? Да. Само че не искам да напускаш града. А, и между другото. Какво? Бившата ти съпруга. Сали. Била е убита снощи. О, по дяволите! Извика Еди и се захлупи по лице върху масата. По дяволите! Сега сигурно ще ми кажеш, че мислиш, че имам нещо общо с тази работа. Нищо не казвам, отвърна Тучи. Просто не напускай града. Ясно ли е? Как е станало? Попита Еди и се поизправи на стола. Кой е бил, оня тъпанар, дето се омъжи за него ли? Предупредих я, че си навлича беля с него. Кога си я виждал за последен път? Попита Тучи. Ей, човече, каза Еди и вдигна развълнувано ръце, може да изглеждам тъп, но много добре знам кога е време да спра да отговарям на въпросите. Трябва ми адвокат. Тучи се изправи и тръгна към вратата, където спря за секунда и отново добре огледа изражението на Еди. Била е убита с нож, каза той. Многократно намушкана. Сега ще ги помоля да ти позволят още един телефонен разговор. 16 глава. Докато караше към къщата на Макс Белер, Кристин направи още един опит да прослуша касетата с биографията на Боб Еванс. Мислите й обаче летяха на другаде, затова изключи касетофона. Опита се да изтласка Джейк от главата си и вместо това се замисли за Чери и болницата. Този ден сестра изглеждаше по-бледа от обикновено. Докторът, който се грижеше за нея, беше помолил една от сестрите да й предаде, че иска да говори лично с нея. Тъй като доктор Рейн никога не беше в болницата в неделя, единствения сигурен почивен ден за Кристин, тя знаеше, че ще трябва да му се обади, но все отлагаше, усещаше, че каквото и да е това, което той има да й казва, няма как да е нещо добро. Доктор Рейн беше свестен човек, но не вярваше в чудеса. Тя често си спомняше деня, когато двете с Чери се натовариха на раздрънканата си стара кола и потеглиха за Лос-Анджелис. Чери беше толкова развълнувана, всъщност цялата идея за заминаването беше нейна. Ще станем известни актриси, увещаваше я тогава Чери, а хубавото й лице светеше от нетърпение. И двете. И никога няма да си завиждаме една на друга. Никога няма да се мразим, както се мразят някои сестри.
Три месеца след като двете напуснаха родния си град, родителите им загинаха при железопътна катастрофа, тъй че връщане назад нямаше. Трагедията ги сближи още повече, защото не можеха да разчитат на ничия помощ. Поне така беше, докато в живота им не се появи Хауи Пауърс, към когото Кристин изпитваше неистова омраза. Нито го бе виждала, нито чувала след катастрофата. Той явно не се вълнуваше особено дали Чери ще оживее или ще умре. Кристин се замисли какво ли би казала Чери, ако разбереше как сестра й си изкарва хляба. Без съмнение нямаше да се зарадва, но какъв избор имаше тя в крайна сметка? Някой трябваше да плаща сметките за болницата, а като актриса не можеше да си изкарва хляба, професията никак не беше от лесните. Освен това никога не се бе учила специално и нямаше амбиции в тази област. Чери беше по-амбициозната. Чери мечтаеше и двете да станат звезди. Железните врати пред дома на Макс бяха затворени. Много странно, защо ли в такъв скъп квартал Фелее всички се ограждат с железни порти, кучета пазачи и сложни алармени системи, помисли си Кристин. Живееха в истински крепости. Нападение ли очакваха тези хора? Тя излезе от колата и натисна копчето на външния звънец. Никакъв отговор. Пак звънна, после погледна часовника си. Беше почти 5 часът, а тя му бе казала, че ще дойде в 4. Не си е направил труда даже да я почака. Звънна още няколко пъти. Пак нищо. След 10-минутни опити разбра, че в къщата няма никой. Дали Макс Стил е променил решението си? Дали това е станало? Просто е поканил една шантонерка уж да живее с него, а после му е дошъл друг акъл. Тя ядосано се върна в колата. Защо всички мъже, с които се срещаше, я разочароваха толкова тежко? Защо до един се оказваха просто егоистични, извратени копелета, които мислят само за секс? И точно тогава я осени една мисъл. Ако ще се занимава с копелета, по-добре поне да й се плаща за това. Думите на мистър Десето Римско прозвучаха в главата й, ще ти платя двойно. Двойно звучи доста добре. Когато се говори за мистър Десето Римско, двойно значи наистина много пари. Кой е умрял за теб, Макс Стил? Не можа поне една бележка да ми оставиш. Какво стана с доброто ти възпитание? Кристин подкара колата назад към главната улица и после потегли към дома. Острата болка за момент ослепи Макс, когато куршумът го удари. Почувства, сякаш рамото му е напълно откъснато и неистово изкрещя от болка. Това не беше сцена от филм. Съвсем истинско беше. Направо не можеше да повярва, че се случва точно с него. Беше дал ролекса си на това копеле, макар че никак не му се искаше. Даде му също парите си, всичките 20 долара, не носеше повече в брой. Явно точно смешната сума в беси нападателя. Ти караш Мазерати бе, изръмжа крадецът, чието лице беше скрито от скиорска маска. Караш шибано Мазерати, а ми се влачиш из града с някакви си посрани 20 кинта. Я не ме будалкай, мамицата ти. Това е всичко, което имам, с вдигане на раменете отвърна Макс. Начукай си го, богато копеле такова. Изкрещя тогава крадецът. И после натисна спусъка, просто е и така, отяд. Макс падна на земята. Крадецът явно не се тревожеше особено дали той ще умре или не. Срите го в слабините с острия връх на кълбойските си ботуши, преди да грабне ключовете от Мазерати той да подкара, като остави Макс в локва кръв на земята. Той загуби съзнание почти веднага след това, докато някъде в далечината чуваше детско гласче, което викаше «Мамо, мамо!» Някакъв мъж е паднал там. «Мамо, мамо!» И притесненият глас на майката, която отвърна «Не гледай натам, миличко! Стой далеч от него! Качвай се в колата и заключи вратата!» «О, божичко! За какъв го вземат? За някакъв пиян бездомник ли?» Опита се да проговори, но гласът му прозвуча много слабо, когато изрече дрезгаво, някой. Трябва да ми помогне. Жената каза. Как не ви е срам? После тя трябва да забеляза разрастващата се локва кръв, защото внезапно ахна, майчице. Простреляли са ви? Извикайте. Полицайте. Едва промълви той. Идете за помощ. После се отпусна назад и му мина през ума, че може би умира. Жената скочи в колата си и позвани в полицията от клетъчния телефон. Дори изчака, докато пристигне оперативната група. Следващото, което Макс си спомняше, беше как лежи в линейка, а тя с бясна скорост и с надута сирена се носи към спешното отделение на болницата. Не можеше да повярва.
да прострелят точно него, Макс Стил. После всичко потъна в тъмнина. 17 глава. Телефонното обаждане на Лусинда свари Фреди неподготвен. Той беше в кабинета си, замислил се бе върху лошото настроение на Даяна и безскрупулното поведение на Макс, когато тя позвани. Миличък, глезено провлече глас, както само една звезда от нейната величина би могла да го стори, страхотно се нуждае от една услуга. Каква? Попита Фреди, както винаги подозрителен, когато някоя актриса го увещава да направи нещо за нея. Манхатън Стайл пишат материал за мен, информира го тя. Главният редактор, Виктор Симънс, ми е стар приятел, така че съм сигурна, че статията ще е положителна. Виктор обаче ме помоли да му направя една лична услуга, която има връзка и с теб. Последва драматична пауза. Миличък, от списанието искат да напишат голям очерк за теб. Лусинда, знаеш, че не се занимавам с журналисти, каза той, като се стараеше да задържи гласа си приятен и равен. Да, Фреди, миличък, много добре знам. Но ако го направиш заради мен, те ще ти представят статията за одобрение, преди да я отпечатат, така че какво можеш да загубиш? Личният си живот, мрачно отвърна той. Какъв личен живот? Натърти тя, като че ли това бе най-забавният отговор, който бе чувала в живота си. Всички знаят, че ти си най-прочутият импресарио в Холивуд. Трябва да го направиш, Фреди. В края на краищата Самнър Редстоун го пишат навсякъде, а също и Майкъл Изнър. Самнър притежава половината свят, а Майкъл ръководи студио, каза Фреди. Кой знае? Рече Лусинда. Може би и ти ще си в тяхното положение някой ден. Майковиц вече направи тази грешка, обясни и той, раздразнен, защото знаеше, че ще му се наложи накрая да се съгласи. Съвсем неотдавна беше убедил Лусинда да подпише договор за един филм, в който тя всъщност не искаше да участва. Сделката беше за 12 милиона, което значеше почти 2 милиона долара комисиона за агенцията. Как изобщо би могъл да й откаже? Е, добре де, каза Лусинда, на която този разговор бе започнал да става скучен. Бих искала да дам положителен отговор на Виктор и ти да се срещнеш с неговия журналист утре в 11 часа. Можеш ли да го направиш за мен, Фреди? Много ти се моля. Аз почти никога не те моля за услуги. Ще го направиш ли? Как се казва журналистът? Предаде се най-сетне той. Медисън еди коя си. Явно много си разбира от работата. Тя знае ли, че трябва да одобря статията преди публикуване? Няма значение дали тя знае или не. Главният редактор е Виктор Симънс. Само заради теб, Лусинда, с въздишка склони Фреди. Накарай Виктор да ми изпрати факс, в който потвърждава, че ще имам право да одобря статията и заглавието. Благодаря ти, миличък, изгука тя. Знаех си, че няма да ме разочароваш. След края на разговора той се сети, че жената, която Лусинда бе споменала, трябва да е същата онази журналистка, за която му говореше Ря. Само това му трябваше, интервю с някаква любопитна репортерка, която да се рови в живота му. Телефонът отново иззвъня. Да. Нетърпеливо каза той. Господин Леон. Кой е на телефона? Обаждам се от Седар Синай. Фреди усети как нещо в стомаха му се обръща. За какво му звънят от болница? Какво се е случило? Макс Стил е бил прият тук преди малко. Решихме, че трябва незабавно да ви информираме. За какво е прият? Господин Стил е бил прострелян при грабеж. Фреди замлъкна. Не знаеше как да възприеме тази новина, толкова невероятна му се струваше. В какво състояние е? Попита след пауза. Критично. В момента е в интензивното. Пристигам веднага, каза Фреди, стрясък затвори телефона и скочи иззад бюрото си. Даяна. Изкрещя. Даяна. Тя седеше в хола и четеше някаква книга за източното изкуство, като старателно се преструваше, че не го забелязва. Направо няма да повярваш, каза й. Трябва да идем веднага в Седар. Простреля ли са Макс? Даяна скочи от фотьойла. Какво? Възкликна тя и кръвта се дръпна от лицето й. Как? Къде? Явно става дума за въоръжен грабеж. Сериозно ли е? Попита Даяна. Не знам. Да тръгваме. Ох, божичко! Лицето й се сбърчи в плачлива гримаса. Ох, божичко! После внезапно избухна в ридания. Вземи се в ръце. Строго й каза Фреди.
Истериите няма да помогнат никому. И макар да беше много ядосан на Макс и се чувстваше предаден от него, Фреди се паникьоса при мисълта, че нещо може да се случи с съдружника му. 18 глава. Как мина? Попита Кол в момента, в който Медисън се прибра от срещата. Ти пък какво правиш тук? Рече тя, изненадана да го види. Мислех си, че имаш среща с някакъв. Той я отмени, отвърна Кол. Натали трябва да е останала доволна, отбеляза Медисън, докато събличаше сакото си. Направо скача от радост. Тя в никакъв случай не одобрява срещите ми с господин Магната. Посочи и храната, която беше подредил на малката масичка. Пица, картонена кутия, пържени картофки и голяма диетична кола. Ей, искаш ли едно парче пица? Какво стана с здравословното хранене? Той се усмихна широко и се потупа по стегнатия корем. От време на време човек трябва да си дава почивка. Тя се настани на дивана. За какво отложи срещата онзи? Попита го и си открадна едно картофче. Кол направи жест, в смисъл, откъде да знам? Идея нямам. Не ми пука, отвърна доста мъгляво. Но тя забеляза, че се чувства засегнат. Сигурно е приятен човек. Кой знае? Отвърна той и си взе още едно парче от пицата. А, между другото някой си на име Виктор иска да му звъннеш. Главният ми редактор, каза тя и посегна към телефона, за да събуди Виктор в Нью-Йорк. Тези среднощни обаждания вече и ставаха навик. Какво става, Виктор? Попита го след минута. Имаш уредено интервю с Фреди Леон, отвърна той, доволен от себе си. Утре в 11, в неговия кабинет. И да отидеш, чули? Поразена съм, рече тя, щастлива, че той най-после е изпълнил обещанието си. Как го реди? Ами да кажем, че връзката ми проработи. Колко време ще ми отдели? Използвай очарованието си, Медисън. Сигурен съм, че ще ти отдели толкова, колкото ти трябва. Благодаря, Виктор. Много обичам, когато действаш така. Добри новини. Попита я Кол, когато тя затвори телефона. Отлични, отвърна Медисън. Имам уредено интервю с потайния господин Леон. Добре де, разправи ми сега за срещата, каза Кол. Всъщност беше много приятно, каза тя и подгъна крака под себе си на дивана. Джейк е страхотно момче. Освен това е влюбен до уши в някаква друга, но това не го прави по-лош. Прекарахме си страхотно, говорихме си за всичко. После му дадох разни съвети за любовния му живот. Как ти звучи? Нещо не е много романтично. Не е и нужно да бъде, каза тя. Може ли да сменим канала и да гледаме новините? Искам да видя дали има ново развитие по край убийството на Салита. Търнър. Идентифицирали са блондинката, която двамата сърфисти издърпаха от океана днес. Така ли? Коя е тя? Някакво момиче от Айдахо. Наистина. Казват, че е била удавена в плувен басейн, а после са я хвърлили в океана. Какво ще кажеш за това, а? Боже, този свят е пълен с откачени. Медисън потрепери. А нещо ново по край Сали. Въртят все същите глупости. В един момент я изкарват света вода не напита, в следващия, най-голямата развратница на света. Зависи кой канал гледаш. Медисън наистина искаше да се сгуши в леглото и да погледа телевизия, но силно подозираше, че Кол точно в момента има нужда от компания. Натали върна ли се вече? Попита тя. Ако добре познавам сестра си, тя изобщо няма да се върне у дома тази вечер, каза Кол с широка усмивка. Погледах Лутер, като мина да я вземе за срещата. Леле, не мъж, а цяла планина. Да, Натали си пада точно по такива. И двамата се закикотиха. Хей, Мади, изведнъж каза Кол, много год, че си си прекарала хубаво. Джейк е интересен мъж, отвърна тя. Едно обаче мога да ти кажа, не съм в настроение да захващам сериозна връзка с когото и да е точно сега. И тъй като той така или иначе не е свободен, значи няма проблем. Не си падаш по свалки за една нощ, а? Подкачи я Кол. Не, твърдо отвърна тя. Препоръчвам го и на теб, прекалено опасно е. Често си мисля какво ли трябва да е било през 60-те, когато от секс не се е умирало. Когато човек е можел да прави каквото си иска и да не плаща за това с живота си. Така е, отвърна тя. Весело са си живели. Точно тогава са се запознали майка ми и баща ми. Ти все говориш за баща си. Много сте близки с него, а?
Определено. Чудесен човек е. А майка ти? И тя е страхотна, но винаги съм била по-близка с Майкъл. Той ме научи как да се оправям с живота и да не се отказвам от това, което искам. Той ме научи да бъда честна, но най-важното, научи ме да преследвам мечтите си. Този Майкъл явно е голяма работа. Напълно си прав. Лутер беше романтична душа. Той заведе Натали в едно ресторантче в Санта Моника с изглед към океана. По една случайност то се оказа точно в хотела, в който беше отседнал, Шатърсон Дъ Бич. Естествено пропусна да й съобщи тази важна информация, докато я опиваше с червено вино и комплименти. Знаеш ли какво, миличка? С нисък, страстен глас измърмори той. Имам чувството, че ти аз. Ами, като че ли сблъсъкът е неизбежен. Натали се облегна на масата, доближавайки се до него. Тя не би описала ситуацията по този начин, но той определено имаше право. И тя беше напълно готова да скочи с него в леглото и да сложи началото на едно страхотно сексуално преживяване. Макар че Лутер живееше в Чикаго, можеше да идва тук на гости редовно и така даже срещите помежду им щяха да бъдат още по-вълнуващи. Посегна да вземе ръката и здраво я стисна в яките си пръсти. Тя усети страстта му и се усмихна на себе си. Ах, миличък, как страхотно само ще си прекараме. И точно тогава се чу мобифона ти. По дяволите! Възкликна Натали, докато ровеше в чантата си, за да види защо пищи глупавата машина. Беше Гард, шефа ти. Трябваш ни тук веднага, троснато и каза Гард. Имаме информация за онази блондинка от Малибу. Оказва се, че може да е луксозна проститутка. Искам да дойдеш бързо и да направиш предаване за нея. Сега. Опита се да протестира Натали. В момента съм на среща. Можеш да намериш някой да те изчука по всяко време, грубо отвърна Гард. А това е важно. Колко важно? Постоянно мрънкаш, че искаш да се занимаваш с истинските новини. Ако се справиш добре този път, това може да е началото на цяла нова насока в кариерата ти. Водеща новините. Попита тя, затаила дъх от вълнение. Я не се увличай. Пристигам, рече и изключи мобифона. Изведнъж блясъкът на Лутер като че ли бе по-избледнял. Наистина беше едър и секси, но в крайна сметка си беше просто мъж като всички други. Ами виж, Лутер. Започна тя. Какво има, бейби? Знам, че си готов да ме разбереш, затова ако ти кажа, че трябва да ида на работа. Дали бихме могли друг път да продължим оттам, докъдето сме стигнали днес? Например, утре вечер? Но, миличка. Знам, знам, нежно каза тя. Знам, че е ужасен номер и страхотно ще ми липсваш. Той тръсна глава, като че ли не можеше да повярва, че всичко това се случва точно на него. Определено не беше свикнал жените да поставят работата над неговата личност. Помогни ми този път, Лутер, сладко измърка тя. И ти обещавам, че утрешната вечер ще бъде направо незабравима. Преди той да може да каже каквото и да е, тя вече бе станала и излизаше от ресторанта. 19 глава. Анджела Мускони, прочутата 19-годишна кинозвезда, която имаше сериозен проблем с наркотиците, лежеше в леглото с настоящото си гадже, Кевин Пейдж, също така прочут млад актьор, който обаче нямаше проблем с наркотиците, когато телефонът иззвъня. Бяха прекарали в леглото целия ден, тъй като снощното парти приключи едва в ранните часове и си бяха легнали чак в 5 сутринта. Анджела протегна дългата си гола ръка и уморено заопипва, за да стигне до слушалката. Да, измърмори тя. Кой ме буди? Анджелина, чу се някакъв глас, който и се стори доста близък. Кой се обажда? Подозрително попита тя, макар познатото стягане в стомаха да й казваше красноречиво кой точно е отсреща. Знаеш, че съм единственият, който те нарича Анджелина. Еди. Рязко попита тя. Ти ли си? Да, самият аз. Какво искаш от мен? Искам да ми платиш гаранцията, за да ме измъкнеш от затвора. Какви ги приказваш, бе? Каза тя и с усилие се опита да се изправи в леглото. Здравата съм я загазил, Анджи. Не мога да се свържа с адвоката си, а не знам на кого друг да се обадя, кой би имал парите да ми плати гаранцията. Трябва да се измъкна от тук веднага. Ченгетата ми казаха, че Сали е убита и май подозират мен. Не съм те чувала от цели 3 години, с обвиняващ тон каза тя, най-сетне напълно събудена. Откакто ме заряза и се ожени за Сали.
Знам, миличка, но ако старото приятелство означава нещо за теб, трябва да дойдеш да ме измъкнеш. Не издържам тук. Божичко, каза Анджи, съвсем смаяна, че той има нахалството да й се обажда. Затова ли те арестуваха? Ти ли го направи, копеле такова? Не си и помисляй. Възмутено отвърна той. Прибраха ме заради някакви простоти и с неплатени глоби за паркиране. Ти постоянно ни заплашваше, Еди, каза тя, като си спомни много добре миналото, и мен, и нея. Кевин се завъртя в съня си. Кой е? Измърмори. Никой. Ще дойдеш ли? Попита Еди. Да не съм длъжна. О, Божичко, много ми трябваш, Анджелина. Анджи се чувстваше разкъсана от противоречия, от една страна беше бясна, че след всичкото това време Еди се обажда, а, от друга, естественото и любопитство все повече я завладяваше. Може би, неохотно отвърна тя. Какво значи може би? Избухна Еди. Идваш ли или не? Ще видя, каза тя, след което сложи слушалката на вилката и прекъсна връзката. Взря се в Кевин, който дори не се размърда. Анджи внимателно се заизмъква от леглото. Кевин е стресна, като сграбчи изведнъж голия и крак. Къде отиваш? Измърмори той. Трябва да изляза, бързо отвърна тя. Случаят е спешен. Донеси нещо за ядене, каза Кевин, после се обърна на другата страна и на секундата заспа. Тя изтича в банята и навлече тесни джинси и пуловер. Знаеше, че Кевин винаги държи пари под купчината си тениски, затова отиде до скрина и взе една пачка. Защо правя пък това? Питаше се тя. Вярно, едно време обичах Еди, но гадниарът му с гадняр ме заряза по най-отвратителен начин. Сега вероятно е убил Сали, а аз съм тръгнала да го спасявам от затвора. Какво, по дяволите, ми има, да не съм се побъркала? Но Анджи от малка имаше влечение към опасни ситуации, а това беше най-вълнуващото, което и се бе случило от доста време насам. Филмовата слава беше предсказуема и безинтересна. А тя обичаше да живее на ръба. И никой не умееше толкова добре, колкото Еди Стоунър, да я отведе далеч отвъд границата на обичайното, съвсем-съвсем близо до самия ръб. 20-та глава. От шикозната, вдигната нагоре тъмно руса прическа до самите връхчета на безупречно поддържания и кърваво червен 3 см маникюр Дарлин Лапорт беше една от най-добре гледаните жени в Беверли, Хилс. Доста парички трябват, за да може някой да изглежда като Дарлин, много и много пачки в зелено, особено като се има предвид, че за нея се грижеха цял екип професионалисти, които само чакаха обаждане, за да се появят. Имаше фризьор, който идваше в дома и всяка сутрин. След него се изреждаха маникюристът, диетологът, гримьорът, дизайнерът по облеклото, наставникът по йога и личният ти треньор. И Дарлин плащаше на всички. Тя не беше филмова звезда, но полагаше за себе си повече грижи, отколкото някой от тях. Резултатът обаче си струваше. Изглеждаше на 30. Всъщност беше на 41. Младежката външност бе изключително важна за Дарлин. Момичетата, които работеха за нея, трябваше да я чувстват близо до себе си. Всеки месец се появяваше нова пратка провинциални девойчета, които бяха пристигнали в Холивуд с надеждата да станат актриси или манекенки. Когато от тези мечти не излизаше нищо, което винаги се случваше твърде бързо, на сцената се появяваше Дарлин, за да ги поведе по една друга пътека. Предлагаше им блясък, вълнуващ живот и страхотни пари. Предлагаше им филмови звезди и магнати и интимна близост с всички мъже, до които в обикновения живот не биха могли дори да се доближат. Захапят ли веднъж страстта, тя ги караше да обслужват и останалите от клиентите й, мъже с странни и извратени желания. Мъже като мистър Десето Римско. Дарлин нямаше представа кой е всъщност мистър Десето Римско. Знаеше само, че е готов да плаща щедро, и това за нея беше повече от достатъчно. Единственото съприкосновение с него бе по телефона. Миналата вечер се беше обадил, за да си ангажира още един сеанс с Кристин. Когато извънна отново след час, тя трябваше да му отговори, че не е успяла да се свърже с момичето. Той като че ли се ядоса. Попита го дали не иска някое друго момиче. Отвърна не. После, 5 минути по-късно, той извънна пак и се съгласи, но само ако бъдело някое свежо и ново момиче. Дарлин веднага се сети за Хилди, хубавичка блондинка от Средния Запад, която беше в занаята едва от 2 месеца.
Двамата с мистер Десето Римско уредиха място за срещата и Дарлин се обади, за да каже на Хилди. Този човек е съвсем мъничко извратен, беше я предупредила тя, като се сети за оплакванията на Кристин. Но не е опасен, пък и чуй най-важното, наистина е щедър с парите. Добре, ще се позабавляваме, значи. Беше казала Хилди, изпълнена с младежка увереност. А сега Дарлин седеше пред телевизора си и се взираше в снимката на Хилди по новините, взета от абитуриентския бал на момичето. Хилди на 16, с шини на зъбите и кестенява бухнала коса. Почти по нищо не приличаше на момичето, което Дарлин бе изпратила на среща с смъртта. Тази Хилди, която тя познаваше, беше русокоса и елегантно слаба. Холивуд и натрупаните 4 години жизнен опит абсолютно бяха променили външността й. А сега беше мъртва. Удавена. Но не в океана, където са я намерили. В плувен басейн. И Дарлин си спомни за още едно от своите момичета, което бяха извлекли по същия начин от океана. Преди една година. Кимбърли. Когато откриха тялото й, то беше в такова състояние, че почти нямаше как да се идентифицира. 3 седмици преди да открият трупа й на плажа, Кимбърли също бе отишла на среща с мистер Десето Римско. Тогава Дарлин бе решила да не прави връзка между двете събития. Кимбърли доста си падаше по лудите партита, освен това беше загазила с кокаина и хероина. Дарлин си представи, че сигурно е умряла при нещастни обстоятелства, може би е била на парти с приятели след сеанса с мистер Десето Римско. Дарлин не се обади на полицията. А сега и Хилди. Дарлин знаеше, че ако отиде в полицията този път, медиите така ще гръмнат, че за нула време и тя ще стане обществена собственост, като Хайди Флайс звезда. След това привлекателният сутеньорски бизнес ще приключи. Звезда прочута съдържателка на публични домове за елитни проститутки, съдена за сводничество. Б. П. Р. Само един начин имаше да се справи с това ужасно събитие. Никога повече да не праща никой от момичетата си на среща с мистер Десето Римско. Точно така, реши Дарлин. Макар да съзнаваше, че трябва да се откаже от доста сериозна комисиона, тя щеше да направи именно това. След като успокои съвестта си по този начин, тя превключи каналите, докато попадна на един стар филм с Ава Гарднер. Ах, мина и през ум, какво стана с едновремешния холивудски блясък. Дарлин се настани удобно на дивана и след няколко минути вече беше съвсем погълната от филма. 21 глава. Тъй като мистер Десето Римско не бе определил някакъв конкретен цвят за туалета и този път, Кристина реши да се облече фалено. Така се чувстваше дръзка, палава, готова да отмъсти, докато дълбоко в душата си се чувстваше наранена, изоставена и никому не нужна. Джейк не я искаше. Даже Макс Стил я бе отхвърлил. А Чери лежеше в онази болница, нямаше и знак за някакво подобрение в състоянието й. Просто си лежеше там и крееше като свещица, в очакване сестра й да помоли да спрат поддържащия апарат. От време на време Кристин вземаше по-малко кокаин, за да уталожи болката. Тази вечер си позволи да го направи отново, беше смръкнала от замайващия бял прашец, макар да се мразеше, докато го правеше. Но знаеше, че ще се почувства по-добре, ще може да издържи срещата с мистер Десето Римско, в края на краищата човекът заслужаваше най-доброто, нали така? Защото този таинствен почитател беше единственият, който явно не бе равнодушен към нея. 2 остри последни смъркания и готово. Всеки път, когато вземаше кокаин, се заклеваше, че е за последен път. И въпреки това, когато дозите извършваха, винаги се обаждаше на Дарлин да й уреди още няколко. Взря се в отражението си в огледалото. Кристин. Първокласната компаньонка. Никому не нужната блудница. Алената рокля изглеждаше страхотно на нея. Русата коса се завъртя по край свежото и хубаво лице. Тя пое дълбоко дъх, грабна чантичката си и излезе от апартамента. Мистер Десето Римско. Ето ме. И обещавам. Няма да останете разочарован.